сме, тъй като в последните дни... колеги, може ли? Благодаря. Тъй като в последните дни в официалната туристическа фейсбук страница на града започна да се появява странно, забележете, еротично съдържание. Бърз преглед на фейсбук страницата Визит Варна показва, че от 21 септември периодично се публикуват видеоклипове с голи жени или пък такива, които се събличат. Как се е стигнало до тук? И защо вече близо две седмици страницата изглежда по този начин? Ще разберем сега от Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте, темата наистина провокира редица коментари, тъй като Facebook страницата има хиляди последователи. А вместо те да виждат публикации от културният и събитийният календар на Варна, на практика те виждат разголени момичета, нещо, което някои приеха с усмивка, но пък други с сериозна критика. За да коментираме темата, тук при мен сега е Соня Георгиева, директор на дирекция Туризъм в община Варна. Здравейте! Здравейте! Госпожо Георгиева, нека започнем от там. Как и защо се стигна до тук в официалната туристическа фейсбук страница да излизат публикации с подобно съдържание? Тази фейсбук страница, която е фен страница, се поддържа от община Варна в продължение на повече от 10 години, като ежедневно там се качват различни публикации, свързани, както ви казахте, с културния календар, но и най-вече с забележителностите на Варна. Правиха се постове на български и на английски ежедневно, с цел да публикуваме и да рекламираме и да бъдем полезни на гостите на града. За съжаление, на 25 август ние забелязахме, че е сменена паролата и нямаме достъп до акаунта, поради което предприехме веднага всички действия, които са публикувани във Facebook, в социалната мрежа, като изпратихме личните данни на създателя на Facebook страницата, както и всичко, което беше необходимо като действие. В продължение на повече от 20 дена получавахме обратна информация, чат-бот, който се включва на всяко едно запитване, т.е. изкуствен интелект, който обяснява, че това, което изпращаме като документация, е нечетливо. На 21 вечерта видяхме, точно преди празника на 22 септември, на 21 видяхме, че са качени видеа, които нямат нищо общо с рекламата, която правим в община Варна. Предполагате ли, че това е целенасочена атака срещу страницата или по-скоро е станало плод на случайна хакерска атака? Според мен е случайна хакерска атака, тъй като разбрахме, че се крадат подобни акаунти, които имат повече последователи. Ние имахме над 14 000 последователи към този момент. Предполагам, че просто я откраднат с цел да се използват акаунтите на нашите последователи. Благодаря ви. Надяваме се наистина проблемът скоро да бъде отстранен. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Утре ви очакваме отново, точно в 9. Хубав и спокоен ден, денят ви.